Във време едно, един старец, който имал 3 синове. В двора си на младини той посадил едно ябълково дърво, но то не било като другите дървета, а всяка година на Петров ден през нощта раждал само по една златна ябълка. Ябълката започнала да блещука върху най-горното клонче на дървото, с гръм и тясък пристигала една ламя, откъсвала златния плод и го отнасяла някъде в нощта. Сега старецът гледал ябълковото дърво и думал на синовете си. Ех, рожби, рожби. През целия си живот не можа да откъсне нито един плод от ябълката. Проклета ламя! Дано поне вие имате късмет да я преварите някога и откъснете златния плод. Тате, Обадил се най-големият брат. кога ще заблещука златната ябълка върху най-горното клонче на дървото? Тая нощ, сине, щом пропеят първи петли. Дай ми твоя лък, дай ми колчана със стрелите, аз ще убия ламята. Вземи го, Поклатил глава бащата. но не вярвам да направиш нещо, защото ще заспиш преди да се роди ябълката. Грабнал най-големият брат стария лък, приготвил една стрела и легнал под дървото. Впери очи в най-горното клонче. Наоколо било тъмно като в рок. Малко преди да пропеят първите петли, върху най-горното клонче затрепкала една звездичка, като просено зрънце. Той нещо трябва да е златната ябълка. Ще почакам още докато се оголеми. Златната ябълка бързо захванала да расте, но щом в тъмнината се обадили първите петли, задухал сънен ветерец. Пазачът по дървото започна да се прозява, изтървала къси на земята, клюмнал с глава и заспал дълбоко. Тогава с гръм и трясък пристигнала ламята и откъснала златния плод. На другата година, когато дошъл денят на ябълката, втория брат отишъл при баща си и рекъл: Тате, тази нощ аз ще вардя ябълката. Дай ми лъка и стрелите. Вземи го, отвърнал бащата. но не вярвам да я овардиш, защото сънният вятър ще затвори твоите очи. С нощта втория брат приготвил стрелата и почнал да се разхожда по дървото, за да не заспи. Ламята го съзряла отдалеч, позапряла се и пратила пак сънния вятър. Том ветрецът докоснал челото на втория брат, той се прозял 2-3 пъти, изтървал лъка и се свлякал от дънера на ябълката. Дълбоко, преди да заблещука златния плод на най-горното клонче. Третата година най-малкият брат излязал да варди ябълката. Не легнал до дънера, нито тръгнал да се разхожда из двора, ами се покачил на дървото и се потулил в гъстия шумак. Полунощ на най-горното клонче се появил ябълковото зърно и почнал бързо да расте. Наедрял колкото яйце и огрял целия двор. Пропели първите петли. Полунощ на най-горното клонче се появил ябълковото зърно и почнал бързо да расте. Наедрял колкото яйце и огрял целия двор. Пропели първите петли. С гръм и трясък се появила ламята. Погледнала отдалеч. Тая година няма върдач. Класи ламята и не изпратила сънния ветрец. Най-малкият брат стоял сгушен в шумак, с опънат лък. Когато ламята наближила дървото и разтворила устата си, за да налапа златния плод, момъкът пуснал стрелата и пронизал езика й. Ламята изревала страшно, обърнала се назад и побягнала разлютена, без да откъсне златния плод. Тогава най-малкият брат се покачил на върха, протегнал ръка, откъснал ябълката и отнесъл на баща си. Бащата скатал ябълката и му рекъл: Ей, от тебе ще стане човек, сине. Другия ден най-малкият брат се дигнал рано. Тате, аз ударих ламята, но не можах да свърша с нея. Ще отида да я довърша с дряновия си кривак, защото до година пак ще дойде и ще отмъкне златната ябълка. Иди, сине, но как ще я намериш? Ще я намеря лесно. Нейният път е белязан с капки кръв, нали и пронизах езика. И ние ще дойдем с тебе. Обадили се двамата по-големи братя. Елате, щом искате. По-лесно ще ни бъде, щом като сме трима. Тръгнали тримата братя по кървавите дири на ламята, вървели, що вървели, стигнали до един дълбок кладенец.
Папките свършвали до тоя кладенец. Братя, Обърнал се най-малкият брат. ламята е тука. Кой ще влезе да я довърши? Аз? Вадил се най-големият брат. Но как ще вляза? Как ли? Ще те вържем през кръста с това въже, което взех на тръгване от вкъщи. Ще те пуснем в кладенеца и там на дъното ти потърси раненото чудовище. Ако усетиш нещо лошо, поклати въжето, за да те измъкнем. Спуснал се големият брат, но щом стигнал до средата на кладенеца, започвал да трепери от страх и заклатил въжето. Бързо го измъкнали навън. Същото се повторил и с другия брат. Тогава най-малкият брат грабнал дряновия си кривак и викнал. Я пуснете мене в кладенеца. Го през кръста и го спуснали. Като стъпил на дъното, той забелязал една вита стълба, която слизала още по-надолу. Свързал въжето от кръста си и тръгнал по стълбата. Вървял, що вървял. Изведнъж пред очите му светнало. Видял една чудно зелена градинка с висока желязна ограда. Сред градината мраморен дворец. В росната трева си играела една девойка, неизказно хубава. Тя чевръсто подхвърляла нагоре една златна ябълка, която момъкът познал, че от бащиното му дърво. Коя си ти? Попитал момъкът. Аз съм Рубиня на ламята. Стреснала се хубавата девойка и изтървала ябълката. А ти по-скоро се върни и бягай от тука, защото заварните ламята мигом ще те глътне. Къде е тя? Влезе на долната земя да яде хора. Много е разлютена, но ще с някой пронизал езика и със стрела. Юнакът бил толкова поразен от хубостта на девойката, че забравил на къде е тръгнал. Искаш ли да те изведа горе на белия свят? Попитал той. Искам, но не смея, защото ако не усети ламята, загубени сме. Не бой се. Успокоил я момъкът, налегнал градинската врата с гръб, изкъртил я и повел девойката нагоре по стълбата. Стигнали двамата до дъното на кладенеца. Момъкът казал. Сега ще те вържа през кръста, стои въже. Горе стоят и чакат моите по-големи братя. Те ще те измъкнат, след това ще спуснат въжето и ще изтеглят и мене. Ще те отведа при баща си, ще се оженим и ще заживеем честит живот. Съгласна ли си? Съгласна съм. Отвърнала девойката, снела пръстена си и му го дала. Този пръстен е чудотворен. Щом го погледнеш и пожелаеш нещо хубаво, мигом ще се изпълни желанието. Вземи го. Ти стой и чакай. Ако братите ти не речат да те измъкнат, ще пропаднеш в земята още по-дълбоко. Там ще видиш една ливада с два овена. Единият чер, другия бял. Гледай да яхнеш белия, за да те изкара на горния свят. Ако яхнеш черния, ще отидеш на долния свят, където е страшната ламя. Момъкът прибрал пръстена, вързал девойката през кръста и разклатил въжето. Братята изтегли девойката на бял свят и ахнали, като видели колко е хубава. Той момиче се пада на мене, защото съм първороден син на майка си и на баща си. Рекал големия. Скарали се двамата братя за хубавата девойка и забравили оня, дето бил в кладенеца. Хванали се за гуще, тогава се намесила девойката. Спрете! Чуйте какво ще ви кажа. Аз ще се омъжа само за оня, дето може да ми направи самотворни венчални дрехи, които да се събират в лешникова черупка. Братята се пуснали. А сега измахнете горе най-малкия си брат. Дума да не става. Махнал с ръка големия. Ако го измъкнем, и той ще поиска да се ожени за тебе. По-добре да си стои в кладеница. Щом най-големия брат изрекал тези думи, оня, дето остана в кладенеца, почнал да потъва надолу в земята, докато най-седне стигнал до ливадата, където пасели белият и черния овен, но попадал на гърба на черния. Той го отнесъл на долната земя, като спрял момъкът, скочил на гърба му и се озърнал. Никъде не се виждала жива душа. Разходил се насам нататък и влязъл в един град. Почукал на първата врата, отвътре се чул старчески глас. Кой е? Попитал гласът. Аз съм гостенин от белия свят. Влез да си починеш. Поканила го старицата. Настанил се гостинът върху една разглавница до стената, а домакинът се запретнала да меси хляб. Насипала брашното в нощвите и на место с вода почнала да го мокри със сълзи.
Какво правиш, бабо? Попитал той. Защо плачеш и мокриш брашното със сълзи, наместо с вода? Нямате ли чешма? Имаме, как да нямаме. Една голяма чешма има след града, но по нашата земя броди най-лютата ламя. Тя се храни с живи хора и никому не дава да си напълни стоманата с вода от чешмата, ако ни поднесе някоя от рожбите си. Днес изпроводих и последното си чедо. Сърцето ми се къса от мъка, зато и плача и замесвам брашното с сълзи. Къде е чешмата? Попитал момъкът и станал. Тя е наред града, ще я намериш лесно. Над чешмата е разперило клони едно великовно дърво с орлово гнездо. Гостинът си нарамил кривака, излязъл от къщата на разплаканата майка и тръгнал по запустените улици. Намерил чешмата. Там дъщеричката на побелявата жена седяла на един камък и цялата треперила от страх. Не бой се, девойко. Викал той. По едно време се чул страшен гръм и трясък. Светкавица раздрало небето. Ламята се появила над градските къщи. Щом я видял, момъкът я познал. Тази е. Дето ядеше ябълките на бащиното ми дърво. За нея съм тръгнал с дряновия си кривак. Щом момята наближила и си разтворила устата, започна да удря, където му видят очите. Патък Юта утрепал ламята, но се изморил здравата, докато я постре на земята. То девойче хукнал към вкъщи, а юначният момък се изтеглил под дървото и задрямал. Но щом се отворил очите, чул писък над главата си. Скочил, погледнал нагоре и щом видял към орловото гнездо, пълзи една триглава змия, а орлетата в гнездата пискат да се късат. Без да чака много, момъкът се покатерил на дървото, замахна с дългия си кревах, ударил змията и я свалил на земята. Тъкмо в този време долетяла орлицата. Ти ми спаси рожбите от триглавата змия. Кажи с какво добро мога да се отплатя. Изнеси ме на горния свят. Нищо друго не искам. Да те изнеса, но ти трябва да ми приготвиш 9 пещи хляб, 9 крави ялови и 9 стомни вода. Всичко ще наместиш в един железен ковчег. Когато река Га, ще ми даваш месо, а когато река Пил, ще ми даваш вода. Когато всичко било готово, момъкът наредил месото, хлябовете и стомните в ковчега. Простил се с побелявата жена и щерката й, влязал и той вътре и рекал на орлицата. Хайде! Орлицата хванала с ногтите си халката на ковчега и го понесла нагоре. Когато след 1 час време рекла Га, момъкът се подал ръката през дупката и поднесъл към клюницата на орлицата парче месо. Когато рекла Пил, той подавал вода в една паничка. Цели 9 дни и нощи се вдигали нагоре. Уморената птица все по-често искала месо и вода. Най-сетне на 10-я ден месото свършило. Га! Рекла орлицата. Момъкът изкарал ножа си и отрязал едно парче месо от ходилото на крака си. Подал го на орлицата. Подир малко пак поискала месо. Момъкът си подал още едно парче, което отрязал от ходилото на другия си крак. Най-сетне на 10-я ден орлицата изнесла момъкът на горния свят. Момъкът се измъкнал от ковчега, опитал се да пристъпи, но не можал да направи нито една крачка. Що не можеш да ходиш? Какво ти е? Питала го орлицата. Тогава момъкът ти разказа, че краката го болят, защото е отрязал 2 парчета месо от ходилата си. Орлицата се усмихнала, бърнала му парчетата и рекла. Щом ми подаде първото парче месо, аз разбрах, че не е човешко и го скрих под езика си, защото аз не ям човешко месо. Много съм ти благодарен. Момъкът поставил всяко парче на мястото му и проходил. Обърнал се той към орлицата и се й поклонил. Орлицата размахала криле и почнала да се спуща надолу, а момъкът тръгнал към бащиния си дом. По тябълката заварил братята си умарушени. Напъвали си умовете как да направят самотворни дрехи. Като видяла най-малкия брат, девойката плеснала с ръце и викнала. Искам самотворни дрехи. Юнакът, който погубил ламята, се досетил, погледнал пръстена, дето му го дала девойката и пожелал самотворни дрехи. Изведнъж краката му се търкулнало едно лешниково зърно. Девойката се навела, грабнала зърното, струшила го и изкарала от него цяла венчава премяна. По-големия брат преклонил глава пред най-малкия. То се видя, че ще бъде твое момичето. Ами хайде да направим една хубава сватба. Рекли те и тръгнали да калесват роднини и приятели.
На сватбата стария баща подарил на снаха си златната ябълка, която неговия най-малък син отървал от ламята. Преразказано от Ангел Краличев.